Ajde. Аре, Дани! За Видео Миро, най-добрия! За Любим с Одеса! Също поздрави от Мариса, Батимиро, Германия. За любов сега! Не може ли да не работя и да идват от някъде пари? Искам да живея и да си пея. Не може ли да не работя и да идват от някъде пари? Искам да живея и да си пея. Хайде, любов! За Видео Миро, най-добрия! За мастиката! Пересет очки от мастиката! Днеска е събота, не съм на работа, отивам да си взимам. Утре е неделя, пак не съм на работа, отивам пак да си взимам. Днеска е събота, не съм на работа, отивам с Мариан да си взимаме. Утре, а понеделник, добро табара. Айде мастиката! Шак, шак, шак. И така, за мастиката. От кило мастика пак ще се напия, няма да се да. От кило мастика пак ще се напия, всичко ще прода. Товарите, жените, ще играя към си знам. И за ракия, за мастика, всичко ще прода. Товарите, ще ги харча как си знам. Айде! Ада! Чак, чак, чак.